Отново ретрограден Меркурий, този път в Лъв през следващите 22 дни. Този път обаче искам да обясня какво означава ретроградното движение на планетите. Това е чисто астрономическо явление и в този момент ретроградната планета се намира най-близо до нашата планета Земя и казва: обърни внимание на темите, които аз символизирам. В случая с Меркурий това е движението, общуването помежду ни, това е писмената комуникация, защото всякакъв вид общуване, взаимоотношенията с нашите братя и сестри, както и съседи. Това е търговията и съответно всяко нещо, което купуваме, трябва да бъдем много внимателни с него. И следващото нещо са технологиите. И какво чуваме обикновено в интернет или четем в статии? Не подписвай договори, не си купувай кола, не си купувай всякакъв вид транспортно средство и като цяло по-добре не пазарувай, внимавай какво пращаш като имейли. Обаче това означава ли, че живота трябва да спре? В никакъв случай. Важно е обаче да съобразим темите на Меркурий, както и по дом и знак в нашата натална карта, как той се отразява. Съответно е важно да не вземаме прибързани решения и да сме готови тогава, когато сме подписали, например, един договор по ретрограден Меркурий, че неща могат да се объркват, да се забавят и всичко това работи в наша полза. Тоест, грешки биха били допуснати. Ще има преразглеждане. Понякога един договор се обърква в момента на подписването му, т.е. пропуснали сме нещо и се ядосваме, че се е случило така, но когато дойде следващото ретроградно движение на Меркурий или пък когато е било важно в нашия живот спрямо наталната ни карта, ще излезе наяве, че наистина не сме подписали документите както трябва. Но това пак е в наша полза, за да може да преразгледаме този договор и да минем на по-високо ниво. Може би този договор не е достатъчно изгоден за нас. Така че не бива да се страхуваме толкова много от ретроградността на планетите. Всъщност те са изключително полезни за нас, а трябва да бъдем с повишено внимание, защото в случая на Меркурий ще бъдем изключително разсеяни и когато се наложи да подпишем един договор, например, вместо да го прочетем един път, така по диагонал, всъщност трябва да го прочетем поне 2, 3, 4 пъти с много повишено внимание и дори да дадем на някой наш близък да прочете отново този договор или пък на адвокат. Какво да очакваме този път? Ретроградността се случва в знака на Лъва, който символизира радостта от живота, децата, веселието, забавленията, артистичността и точно в този сезон на много пътувания и на много веселие като цяло, точно тук нещата могат малко да се объркват и ще излизат наяве нашите взаимоотношения с близките ни хора, с които делим това пътуване, например, или това забавление. Тук ще видим доколко сме с отворени сърца. Лъва символизира сърдечната чакра и ще видим до каква степен протича между нас енергия и обич. Този път фокусът ще бъде изключително върху прецизното изразяване и чистотата в общуването. От подсъзнанието обаче ще си проличават определени блокажи, определени бутони, които натискат нашите близки хора и това е едно перфектно време за да ги осмислим и да се опитаме да ги отработим. Събитието именно на ретроградността на Меркурий се случва при едни чудесни аспекти с Венера и с Луната, което всъщност ще помогне наистина да станем по-наясно с чувствата си и да се опитваме да се свързваме по по-добър начин с хората. При всички положения трябва да внимаваме много този път с договорите, защото трябва да бъдем много прецизни и да четем многократно, както и ако нещо се обърква, наистина да знаем, че това е в наша полза и след време може би ще трябва да предоговорим този договор. Не случайно обърнах внимание и по-рано на това как функционира ретроградността на Меркурий по отношение на договорите. Как ще се отрази ретроградността на Меркурий в твоята натална карта? Провери къде седи знака на Лъва. В този дом това ще бъдат тези сфери от живота ти, които ще бъдат най-силно засегнати. Тоест повлияни. Ако трябва да извършиш действие, което е пряко по темите на Меркурий в този период, в следващите 22 дни, може да се свържеш с мен, разбира се, през сайта ми и да ти помогна за това да минеш по-лесно през този период.